Ледогенератор видео за монтаж и употреба. Здравейте! В това видео ще ви покажем как правилно да монтирате и използвате ледогенератор. В комплекта са включени два маркуча за подаване на вода, един дренажен, отводнителен маркуч, комплект филтър за пречистване на водата, лопатка за лед, ръководство за употреба. Нека ви покажа как да свържете водопровода. С помощта на подходящ инструмент развийте корпуса на водния филтър. Извадете филтърния патрон. Отстранете предпазното фолио от него. Поставете филтърния патрон обратно в корпуса и го затегнете. Затегнете гайките от двете страни на филтъра. In – вход за водата. Out – изход за водата. Свържете маркуча с дължина 1 метър към входа. In – на водния филтър. Маркуча с дължина 1,5 метра към изхода. Out – на водния филтър. След това свържете маркучите към съответните входове на ледогенератора, като следвате обозначенията върху стикерите. Този маркуч е дренажният маркуч. Поставете го на подходящо място за оттичане на водата. Този маркуч е входящият маркуч за вода. Свържете свободния му край към водопроводния кран. Включете ледогенератора към електрозахранването. Индикаторът ще светне и ледогенератора автоматично ще започне да произвежда лед. Бутонът мод служи за настройка на дебелината на ледените купчета. Натиснете и задръжте бутона мод за около 6 секунди. Освободете бутона, когато дисплеят започне да мига. Използвайте бутоните плюс и минус, за да увеличите или намалите дебелината на ледените купчета. Бутонът Sterilization активира функцията за стерилизация с UV-синя светлина, която подпомага поддържането на по-добра хигиена в машината.